Изпих толкова вода, но съм още жаден за концерти. Heavy fucking metal! На 13 октомври банда Artery ще празнува 27 години без да влезе в клуб 27. Входът ще бъде 10 кинта. Концертът започва от 21 часа. Ще ги подгряват Brothers in Blood от Плевен. На следващия ден, благотворителният концерт Return to Hometown на улица Каре ТВ, номер 3. Там ще свират Brothers in Blood, Corpse, Off и други. Точка, 10 кинта, въпросителен, удивителен. Отидете там. В Пловдив от 14 до 16 ще се проведе четвъртото издание на Капана Фест, където ще има жива музика, мултимедиен екран, място, където да отиват пияните хора, които са се напили с бира, а именно кът за дебати, и ще има арт базар. Тези, които са обещали да гонят крокодили от градината на баба си, в което няма нищо лошо. Аз също не бих отказал дерби, кола и търешки в топъл октомврийски ден, защото бабите винаги дават това. Фестивалът ще се излъчва на живо. Обратен ефект 14 от 10 часа в бар Клуб Адамс, 6-7 кинта. По същото време в микстейп Оги 23, лош МС, Фил, където ще обобщат градина това лято. Какво означава това? Вход е 5 лева, а дрес кода е крокодил. Именно за тези, които са помогнали на бабите си. Говоря за тебе, Бенци. Върни ми нокторизачката. Турнето на Гримейс продължава, да живеем в чистота. Петък в Пловдив Post-Culture Stage и събота Стара Загора Джам Клуб. Джам Клуб Ван Дам. Това е добра шега. Пето издание на Radway Fest от 5 часа тази събота ще свират супер много банди, след които JFT, Покой, motherfucker! Орхидейките от Пловдив, Азор Хитсуидър, BDSM, BFDM, любимия ми производител на тениски, скейтове, пелени за бебета, Пирания, Then Frequencies, New Day Coming, извинете ако ви обърквам името, Джилон fucking Рейган. И любимата банда на Овче Купел от C4. Защото в Овче Купел хората избухват. Бар Рокарола, 22 часа, епизод, Велико Търново, 6 лева. София 22 часа в Терминал 1 ще свири бандата Джереми. Входа е 6 кинта от Евентим. Blood Rush, Dishonored, Dump Found и Емо! Live and Out 5 кинта 16 октомври. Тази в НБР е полска прогресив пост-рок банда, която ще ни гостува на 17 октомври отново в клуб Live and Out от 8:30. Ще бъдат подгрявани от българската психоделик банда Сатива. Билетите се продават в сайта на Live and Out и струват 15 жлевчета. Отново в Live and Out на следващия ден грънч бандата River ще подгряват за гръцката банда One Hour Before the Trip от 21 в Олчески. На 19 октомври в Гайдхаус ще свират пънк бандите. Не всички деца са Индиго, Brightside и гръцката банда Леша Порастар. Входа е 6 лева, началото от 19 часа. Харесайте, споделете, абонирайте се, коментирайте, всички събития са в описанието. Хоп сфера, за да ти кажа нещо, свободен по природа. Оставаш моята дрога, искал съм да дам на теб и искам всичко, което мога. Микрофон на проба, грамофон на плоча, небето на фона на блока се мота. И питаме пред смръсна газ, бързате ли да живеем животите си рана след рана. Нека само има вятър в платна, трябва далеч, това ще се бавя, когато тогава хоризонта е пред мен, макар и да е фата му родана.